Така, здравейте хора, това е коментарите на Head Soccer. Ще ви покажа сега един бък. За това ви е нужни са ви 5000. Така, натискате на Head Cup. Давате на герой, натискате не ES. Давате на страни си, избирате един герой. И тогава натискате, аз избирам ES. Този. Сега започвам матч да играя. Аз съм Рамбо. Както виждате, пише Ю. Са малко дразнещи. Ми вкара първия гол. Този клип ще бъде за сега. Този клип ще е просто. Ще има още. Копирах му го. Хора, обаче той много късно го копира, така хора. Ако ви харесал клипа, абонирайте се. Има още време, просто го казвам. Има една минута още. Защото една минута продължава матча. И ако ви харесал така, пробвайте ви този бък. Стиглете си Head Soccer. Тя е доста готска игра. Трябва да ви хареса. На мен, например, много ми харесва тази игра. Както виждате, ми вкара един само. 5 на 1. Стават малко. Копирам го. Супер. 2 на 5. Ще го бия много ясно. Аз съм професионалист на Head Soccer. Не се хваля, просто казвам. Надявам се да ви хареса този клип. Както виждате, че сме в края на играта, на матча. Матча още малко ще свършва, 6 секунди има. Не е много гадно, толкова с по една минута да се играе.